Здравейте, приятели! Продължавам с следващото клипче от предизвикателството да обновим детската стая преди първия учебен звънец. Днес съм решила да ви кажа няколко думи за гардероба. След леглото, гардероба е другата така габаритна мебел, която трябва да наместим в детската стая. Добро място е, ако имаме съответната дълбочина, поне 50-60 см ни трябват, да остане зад вратата. Ако ги нямаме, тогава можем да го разположим в някакъв друг кът, който обикновено не е добра практика да е близо до прозореца, тъй като голям обем и тъмни. В някой ъгъл, който е близо до вратата, но все пак е достатъчно голям да го поема, и добър вариант. Ако вече имаме съществуващ гардероб, трябва да се замислим стига ли ни. Много често децата натрупват доста вещи с времето. Ако нямаме възможност да го разширим, тогава просто трябва да сме безмилостни с дрежките, които държим вътре, т.е. постоянно да изхвърляме стари, ненужни, малки дрежки, така че да ни стига. Ако имаме възможност да се разширим, можем, например, да си поръчаме още едно крило, обикновено 60 см, да ни е малко по-спокойно, че можем да поберем все повече дрежки и играчки. И какви са добрите размери за детски гардероб? Много често в детските серии се движат на модули. Обикновено един модул е между 50 и 60 см ширина. Ако имате малка госпожица като мен, един модул не ви стига, поне два. Т.е. поне 1,20 м препоръчвам да бъде гардероба. Сега, ако имате момчета, те биха се справили може би и с един. Така че въпросът е какво да прецените нуждите на детенце и съответно и какво място имате. Ако можете да отделите всяко детенце в отделна стая, тогава имате възможност за по-голям гардероб. Ако детската стая се съвместява с братче или сестриче, тогава добър вариант е да пуснем гардеробите до тавана и да ги използваме максимално в височина. Ако имате въпроси за детския гардероб, коментирайте под това видео или пишете във Facebook групата ни Моят дом мечта. Може да публикувате снимка от вашата стая, ще отговоря. Ще се радвам да бъда полезна. Чао, чао!